Искам да си измислям мой поздрав, който да ви поздравявам. Какво ще кажете за... Здравейте! Добре дошли отново в канала ми. Не съм качвал видеа от 2 месеца. Успях да се сменя техниката. Ще ви покажа във влога, който всъщност в момента снимам. Успях да... Всъщност нищо друго не успях. Но от един месец бях затворила в нас една кутия пълна с неща от Elf Cosmetics и Cosmetics. И те имаха колаборация с Dunkin' Donuts. Отдавна си мислех как да заснема видеото. Имах 100 идеи. Нито едната не се осъществи. Но днес най-сетне успях. След малко ще видите абсолютно цялата колекция, която представям. Те са някакви неща. Праймер. Полничка, която е гъбка. Имаме 3 палитри за сенки. И 2 гланца за устни. Продължавайте, гледайте клипа. Надявам се да ви хареса. Ако не ви хареса, няма да снимаме повече грим продукти. Но колекцията на мен беше интересна. Ще разберете след малко кой продукт най-много ми хареса и кой ме разочарова. Благодаря отново, че ще се връщате и продължавайте да гледате да ни е прекалено близък кадър на лицето ми. Така че, за да видите по-далечни кадри. Най-накрая сме тук, за да отворим тази пратка. Пристъпим към тържественото отваряне. Нямам търпение да ги изпробваме и... Надникнете първо вие, преди да сме видели. Това са 3 палитри за сенки, които ще изпробваме. След това имаме Beauty Sponge като донат, който ще използваме. И вижте как са опаковани като Dunkin Donut отгоре запечатани. Това е много яко. Имаме 2 гланца за устни. Единия сигурно ще бъде подарен на Росто, защото аз без това не ползвам. Оранжев и розов. Те имаме праймер. Това е яко. Ами, аз очаквах, че съм си поръчала повече работи. Нищо де, ще ги изпробвам. Оставяме на страна и почваме да отваряме подаръците. Подаръците. Те не са ни подаръци, купили сме си ги. Цената... Чекайте, са като ключодържатели, това е много яко. Продължаваме напред с тази пратка. С тази пратка. Защо продължавам да казвам пратка? Гъбичката, между другото, много ми харесва. Сега ще я изпробваме, след малко да е по-точно. Не праймера. Не знам защо винаги пратки я взимам. Така. Самия той, праймера. Мириш съвсем нормално. Ето. Имаме Chocolate Frosted with Sprinkles. Това е кафявата. Ето я. Имаме Strawberry Frosted with Sprinkles. Ето я. И Boston Cream. Това ми е любимия, между другото, любимата поничка на мен, Boston Cream. Това са 3 палитри. И праймера. Така, трябваше ми една секунда да си сложа лентата. Без лента никога нищо не си слагам. Много кремообразен. И сега смятам да продължим към използването на гъбичката реално. Всъщност ще отида да си направя веждите и ще се върна с това. Когато ви казах една секунда, буквално имах преди една секунда, защото аз веждите не си ги правя особено много. Намокрих гъбката. Ето я и нея. Много и сладко. Този фондът е на Nars. Чакай. Този фондът е на Nars, но отскоро открих на Миша Биби крема, който навсякъде в България го има. И има и слънце защита. И ще започвам с него. Нанасяме на гъбката. На нищо не прилича вече милата. Ами, ако трябва да кажа честно мнение за сега за гъбата, определено е прекалено голяма, аз не съм свикнала да използвам такива големи гъбки. Сладка е, но то трябва да ни е удобно, не само да ни е сладко, но нямаме много разлика, затова ще отидем да вземем
коректор и пудра и се връщаме веднага. По принцип видеото е само за продукти от ELF, но реших да ви покажа. Аз използвам този коректор на Tarte. Пудрата, която използваме на Charlotte Tilbury. Ето този номер, тази пудра. Rare Beauty на Селена Гомес като бронзант. Хайлайта, който използвам, е този на Fenty Beauty. Ето го него. Така че ще си направя лицето и се връщаме, за да може да продължим с продуктите на ELF. По принцип си слагам коректор с четка, но реших да си я сложа с гъбички този път, за да видите как се получава. Не, за тази гъба пиша не. А, изпробвахме и гъбката. Изпробвахме и праймера. Праймера супер, много ми хареса, добре е фондютена разнесен с праймера, но гъбата твърдо не е. Прекалено е голяма. Тя е по-голяма от праймера даже, погледнете. Съм буквално... Не. Но, нека започне фън парт. Дали да случвам? Аз много мразя да случвам. И много мразя като почнат да си правят случове на ръката хората. Без да искам случвах на пръста. Вижте. Защо те отворих и... Четките, между другото, точно миналата седмица си ги измих и суших. Между другото, този розов цвят е абсолютно нула. Слава богу, че ELF ни ме спонсорират, защото аз до сега абсолютно нищо хубаво ни казах. Има цвят, но определено не е... Те бяха трети за 16, така че той е нормално да не е много наситен. Не знам какъв грим ще си направя само с тези цветове. Малко не ги доизмислих нещата, но... Виждате ли, доста по-добре. В момента използвам този. Най-крайния. Най-крайният е тук. И ще продължим към следващата, която е Boston Cream. Любимата ми поничка, така че се надявам поне палитрата да става. Пробваме с жълтия цвят в момента. Вземаме жълто. Аз и сега не съм си правила жълти сенки. Жълто ми звучи като... Явно и тази палитра няма да е нашата. Или... Чакайте да приближа. Окей. Не е кой знаква, но... Продължаваме с нещо по-фрапан. А тази палитра е все едно сме на карнавал. Вземаме от синия цвят. Ето го, вижте. Знам как изглеждат. Но на мен до сега не ми харесва, затова си взех един молив на NYX, който много харесвам. Ето го. Ето го молива на NYX. Ще си сложа малко, ще поправим положението и ще се върна, като съм готова. Чувствам се като египетски бог. Така се чувствам. Извинявайте. Богиня. Преминаваме към спиралата. Ето я на Кико Милано. Нека сложим спирала и да се върнем към другата част от крема. То горе продуктите, които виждате, са много инфлуенсната от TikTok. Това е завършената ми визия, но ще отида да се преоблека и след това ще сложим този глонд. Ето ме и мен! И останам последния продукт, който трябва да използвам. Това е гланса. Вземаме огледалото и да видим. То аз нямам никакви усни, де. Мириш хубаво. Ако трябва да обобща за всички неща до сега, кое най-ми хареса, определено праймера. Праймерът е много хубав. Беше 8 долара или 6. Аз вече ги бъркам. Ще ви оставя цени със сигурност. Гланса е много хубав, много хубаво мирише. Но от сенките, тези три сенки, реално погледнато синият цвят, ето да видим последно как се очите. Синият цвят е от тази палитра и е окей, но от другите палитри
не съм впечатлена, не си заслужава изобщо парите. Добре, че никой не ме спонсора, отново да кажа. Това е моята крайна визия. That's so beautiful! И благодаря, че гледахте видеото. Ето на продуктите. Аз съм разочарована.